Backstage. Предаване за екстремна музика. Всяка неделя и сряда от 22 часа по Box TV. Yeah.
издавал без пушек, че ми става лошо. Непосредствено след тяхното участие, вижте, те са изморени, но решиха да дадат интервю за нас. Brothers in Blood, здравейте, момчета! Здравейте! Здрасти! Здравейте, приятели! Разбихте, много, много стабилно беше. Между другото, вярно ли, че сте първата група, която е свирила на този фестивал през 99-та? Вярно ли е това нещо? Една от групите май бяхме първата. Да, първата. Това е факт. Да. 99-та година отворихме фестивал в зала Македония. Да. Това е факт. Да, точно. Бяхме първата след 99-та в зала Македония. В този състав ли бяхте? Не съвсем. Как се измени състава през годините? На практика единственият човек тогава по това време беше Сашо. Скини Джей, да. И смисъл през годините много имахме доста промени в състава. И постоянно имаме промени в състава. Това е положението. Сега състава четворка, тук е 3/4 в момента от състава. Да. Защо така? Защото уволнихме холандските момчета поради несериозно отношение. Не, той се шегува, отчасти се шегува, но нашия басист е следващата банда, Red Dawn. И в момента се тъпват, така че няма как да е тука. На практика това е най-стабилният състав, в смисъл най-консистентният състав през годините, български. Записвали доста от нещата, които ги имах като релизва и с Данката сме ги записвали на барабаните. Мисля, че двете EP-та са с тебе, нали? Двете EP-та с Данката, с Сашо е първият ни албум, то участва и другите EP-та, нали? Всякъде, да. Това е най-стабилният ни състав, който сме имали през годините, който неизбежно се връщаме. Връщаме се към коренето, към старото нормално, защото новото нормално вече не ни изнася. Има видеоклип. Как се измени хардкор сцената, като сте от първите банди от 99-та година насам? Как се измени за всички тези години? Как се измени фестивала Hardcore Christmas? И дойдоха нови стилове, нови моди, парадичен начин на нещата, но Skinny Jay може да каже повече, защото той е неизменно участвал в всяко едно издание, така че да има по-добър поглед. Участвали на всичките 20. Далече доста време и вече нали, нямам така. Еми нещата си върват, смисъл има нови банди, някой път няма нови банди, някой път има нови банди, всичко е една вълна, която нещата или се слушат, или не се слушат, но факт е, че 20 години подред това нещо го има. Благодарение на Сашо от Last Hope, който го организира. Големи адмирации за Сашо от Last Hope. Да, благодарим ученикани почти всеки път. И ние му благодарим, че ви кани и че го организира това нещо, независимо от тези трудни времена. Наистина, моят последен разговор с него беше няколко седмици преди да изпозатворят всичко през 2020 година и въобще не очакваме, че това нещо ще се случи. Само ще ви кажа нещо, живея в Холандия от повече от 10 години. В момента в Холандия не можеш да идеш и си отвориш една бира в заведението. От тази вечер всички заведения са затворени. Очаква се вечерен час, така че както някога ние се чувствахме тук зад железната завеса, искам да ви кажа, че в момента всички трябва да се наслаждавате на свободата, която имаме, защото аз съм от другата страна и знам как се от нещата. Знам. Знам, обичам Холандия, обичам Амстердам и обичам да ходя там редовно, не съм ходил от година и половина заради това нещо, искам да ти. Амстердам там е за туристи. Същия, но въпреки това ние сме не веднъж сме правили Red Light District Tour, в смисъл гигове. Да разгледаме, да свирим, не за друго не си. Да. И аз ходя там, за да изсвира две песни. Вие пътувате доста из Европа. Къде е била най-скандално яката публика според вас? Ние сме правили много шоута, основно, защото той живее в Холандия и основно преди да стане тук големия спин и затваряне, пътувахме за уикенди в Холандия и в Германия. В смисъл, най-скандалното шоу, може би, което беше в един царевичак, буквално в един царевичак, в една ферма, където се казваше Пул фестивал, не Пул, като шайс, Пул фестивал, където буквално GPS-а ни насочи през един царевичак, като по филми, нали? Каза направо, вдясно, спряхме, имаше, това беше 3-дневен фестивал, където бабата и дядото, нали, собствени са на къща, там беше бекстейдж, фермата.
и си не им някакъв откачалник, си беше направил 3 дена фест, имаше поляна с скални борби. Колко яко! Имаше сцена, имаше въркшоп, всичките бяха от 3 дена на амфети. Беха се отсъклили. Холандия, нали? Холандия, да, не друго. Беха от 3 дена на амфети, ни посрещаха такова с шепи, искате ли, нали? Бяха всякакви фрикове, така всякакви фрикове, хипита, панкари, ветъри. Там беше най-безумно, защото свирихме реално в една барака на поляната, където около 30 човека се избиха като куче. Това беше най-скандалното в Холандия, в една ферма. После буса за къса, дедото извади... Тънахме в блатото, безспорно. Дедото извади трактора да ни дръпне. Е, такива истории, разбираш, бекстейджа, аз излизам как съм, сега влизам в хола на човека. Той ми сипва храна, талони, като голям, всичко беше като голям фестивал, имаше талони за храна, фуд тикет, питиета, бабата и дедото готват там, няма проблем. Леле, аз си мислих, че един случай, когато свирихме с шеки в един двор, когато около мен имаше само краставици, домати и някакви скари кирпичени площадки, зад мене постройки, това е било скандално, но вие просто убихте от всякъде. Холандски цървичак в един момент гледаш, има сгради, в един момент почваш да виждаш поле с кравички, няма поле, няма кравички и в един момент влизаш, GPS се показва като по филмите в един черен път в цървичак. И GPS казва направо, направо, направо и ти цепиш, нали, после вдясно, излизаш една ферма и леле. И блатото, нали? Блатото, да, това лято. Хохвейн, Хохвейн. Хохвейн. Кораб сме свирили там. Мужичкият бус беше хубаво. Имахме един тур, понеже Свен уреди там на Гуджо, не Гуджо, как се казваш, Чичо, кой беше? Чичо Петко буса. Окей, не изпадаме в детайли, но по принцип сме импровизирали през годините като цяло, защото знаете, това е underground и тук и там. Трябва да си креативен, за да оцелееш. Но сме имали велики времена. През деня поедисвахме, вечерта свирихме. Човека ни услужи с бояджийския си ван, който му беше бизнес. Представи си баничарка пълна с баки с боя. С стълба отгоре. С всичко това нещо обикарахме Холандия. След което случая в Зволе, в който се отваря вратата и цялата бак се изсипва на площада, нали, така цяло бяло петно с боя. Това си представи граче, лъскаво, катедралка, работи, товариш това, отваряш вратите, една пака с латекса и сипва на техния готин асфалт и всичко. Момчета, изкарвате си толкова, толкова яко на тези концерти. Моля ви, когато си търсите втори китарист, ми се обадете. Наистина ще направя. Ти вече вътре? Мога да съм и пия. Парчетата са лесни. Жестоко. Жестоко. Благодаря супер много за това интервю. Изкарахме си много яко през тези няколко минути. Изкарахме си много яко през половиния час, в който ви слушахме. Вие сте брутални. Brothers in Blood. На здраве за всичко това, което се случва. На здраве. Get some. Yo. Данки Шоуни, за което много ви благодарим. Вие гледате Fire Stage. А това бяха Fire Brothers in Blood. Yeah! Poppin' Pillies! Poppin' Pillies! Don't say my name! We'll be right back.
ни судата това! I will take my life back. Борис Добърнов. Може ли? Fire Stage. Предаване за екстремна музика. Всяка неделя и сряда от 22 часа по Vox TV. Measures in the house. Excuse myself for living my life. I'm not-
време. Пак казвам, който е знае да пее с нас, защото това е песен, която символизира това, което правим с Last Hope и не само с Last Hope, с Last Hope Vendetta и въобще голяма част от групите, които свират днес на Hardcore Xmas от повече от 20 години. Няма да ги казваме точно колко са. Всички знаят, или ако не знаят, ще разберат. Това е много повече от музика, от музикален стил. Това е една общност, която ние поддържаме и вярваме в нея от малки. И тази общност има определени ценности, в които ние вярваме. Няма пак да ги изборявам, но знаете за какво сте тука. Това е за всички вас. И за новите банди, които свириха тази вечер. Направо не мога повярвам. Искаме да видим повече стейдж дайвинг на тази песен. Да видим кой как ще се справи. София стайл. Old school стайл. Тидо Пешев. We'll be right back.
There's no peace! There's no justice! Sofia! There's no freedom! Ще ме линчуват някои от участници. Ще кажа, че искам да вземем бързо интервю, защото ние много обичаме Вендета и искаме да отидем да слушаме. Yeah!
Защото когато ходя на участие в Пловдив и правя саундчек в 5 часа, хората ми казват: защо пиеш бира? В Асеновград вече повръщат, а ти пиеш бира. И това, което... Бият си жените даже. А в Кайлово вече са в кома. Взривихте брутално. Как ще ни взривите през 2022? Какво да очакваме от вас? Ами, очаквайте евентуално 5-6 репетиции, нови песни, записи нов мърч по Великден. И записи по Великден, ако всеки ден е Великден, ако го разбираш, така е. Разбирам. Сила в дана! Така да го кажем, взривни взривиха тази вечер. Аз съм Стефан Нейс, вие гледате First Stage, от вас съм взрив. Да кажем сега всички, ние сме, вие сте група Взрив и всички гледаме, да, Box TV, обаче... Има един човек от Зелив, който тук го няма, искаме специално да го поздравим. А Домката, неговата приятелка е ковидясала и момчето реши да бъде социално отговорено. Това е специално за Домката, много си го обичаме. За Домката специално тогава. Нека неговата приятелка да е здрава. Всички да сме здрави, разбира се, и до година да се гледаме. Много ясно. До година всички да се гледаме пак по сенка. Ако не знаеш, Асеновград столица. От провинцията. Разбира се. От Асеновград. Провинцията тресе София. Иване, кажи нещо. Ами беше супер яко. Радвам се, че така се получи. Групите дори с първата отвориха много добре. Едната група е с барабаниста, е страхотен, Мац Лауренсен от Дания, от Уорскъм. Групата беше невероятна, доста експериментална. Имаше бас битове, имаше всякакви видове. Стилове в групата и само да дам на класния, да, това е класния на взрив, класния на взрив, да кажа нещо. Аз искам да поздравя всички мои ученици от 8 и 9 клас от 2 английска езикова гимназия, град София. Квартал Стрелбище, живи и здрави. Бъдете горди, защото този човек има уникален звук на своята бас-китара. Искам да благодаря преди всичко на организаторите за поканата. На Сашо. На чиката и на себе си, че си толкова хубав. Ей, това е нашето по-иско парче, което с удоволствие ще изсвирим столично, защото винаги обичаме да свириме. Това е нашия каравай. Столицата. И мисля, че микса е много добре. И градинката на Кристал на ето. Майнекор със София стайл.
да кучета, всичко е тиска, сирето е бяло, при моето сол. Пеят ли кучета, бихал тълпата, пияните братя, седят по земята. Трябва да ти дърва, тяло да не ни глас, да да скрива, да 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 не ни глас, да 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 ми гари. Гари за огото, пето фасе, седнаме с погото, да да си гари, пета патрон, и взял се влияме, да да за това. Не покрай, че покрай, че покрай, дети, а я сте, къде ми закон? Сега, кой, кожа, кой, че, и бъде, къде, вот за да! И без за да зло! Къде, дали ти гада? Зайдо, вот, вот, че, да! Всички квартали събират си групи, закуската ясне, взимат си супи. Все още пиян съм, главата ми свири, отварят си вече, парите бири. Хардкор Еспас 2021, благодаря ви! Уникални! Уникални сте, луда публика! Благодаря ви на всички! Благодарим много за подкрепата! Останете за титаните от Вендета и от Outrage, които ще ви доизкъртат! Ръцете горе! Аз съм Стефан Денис, това е група Взрив, а вие гледате Fire!